Здравейте! Това е вече видео номер 6 и в видео номер 6 ще се учим да рисуваме жаба и маймуна. Продължаваме с едни такива прости картинки, които може би си спомняме, че сме рисували от детството, или тези, които не си спомнят, това са просто едни картинки, които се рисуват лесно и обикновено се изпълняват с някакви прости линии или с някакви неща наподобяващи цифри или букви. Въобще, лесна работа. И така, започваме с нашата жаба. Аз като бях малък се бях научил да рисувам тая жаба и по някаква причина целият ми клас, във втори клас или в трети клас, всички искаха да им рисувам жаби, защото се бях научил да рисувам тая жаба. Много хубава жаба и много проста за рисуване. Ето така. Започваме тук с устата. Ето така. Така. Жабите имат големи усти. Ето тук така. Което ми напомня на една приказка, не знам дали сте я чували. Ето така, леко ще извием надолу, за да все едно се усмихва жабата. Напомня ми на една приказка, ето тук ще сложим нослето, за една жаба, дето отишла при фотографа и му казала: "Фотографа, искам да ме снимаш, обаче устата ми да изглежда по-малка." И той фотограф сигурно не е имал фотошоп. И казал: "Жабо, добре, обаче като те снимам, тогава искам да казваш конфитюр и така устата ти ще изглежда по-малка." И като седнали да я снимат, жабата обаче забравила какво да каже и се сетила само, че било нещо сладко и затова, докато я снимала фотографа, и тя казала: "Мармалад!" И така знаете какво се е получило. Така, ние продължаваме с нашата жаба, рисуваме очичките на жабата. Те са едни полукръгчета, много лесно. Ей така тук, раздалечени. Нали, очите знаем на жабата са далеч едно от друго. Ето едно оченце от едната страна на носа и долу-горе на същото разстояние рисуваме още едно оченце. Ето така, нашата жаба гледа така надолу. Това са и зениците вече, така. И сега, ако искаме, нашата жаба може така да сложим едни клепачи за по-интересно. И ако сложим едни мигли, ей така, хоп, и ще направим да прилича на момиченце. Забелязали ли сте, че ако сложим мигли на каквото и да е, даже и на кола да сложим мигли, тя почва да прилича на момиченце? Сега, ако искаме нашата жаба обаче да прилича на една много специална госпожица, можем ей така да сложим тук и малко червило. И ето сега жабата, нашата жаба казва конфитюр и устата изглежда по-малка. И сега това е главата на жабата. Обаче, ако искаме да продължим напред с останалите части, ето тук рисуваме тялото, което също е едно полукръгче, ей така, малко по-голямо, ето тук отдолу под устата, и рисуваме два тънки жабешки крака, ето така. И сега тия тънки жабешки крака, айде да повторим тази линия, защото те не са чак пак толкова тънки, ще повторим линията да станат малко по-дебели, добре. И сега тия тънки жабешки крачета им рисуваме едни три тънки жабешки пръста, така цък, и три от тук. Сега тя жабата има 5 пръста, обаче ние за целите на нашите картинки ще ги рисуваме 3. И така слагаме тук, защото все пак това е картинка. Слагаме тук тези пръстите на жабата така. И сега между пръстите рисуваме ей така по една ципа, за да стане всичко много жабешко. И това са предните крака на жабата. Сега задните крака на жабата ще я направим все едно е седнала и ей от средата някъде, да кажем, рисуваме ей така едни големи жабешки бутчета и вкусни, за който обичат. Аз съм ял веднъж жабешки бутчета и са вкусни. Така. И тук още едно така хоп и хоп. Жабата е седнала така и тук също рисуваме три дълги тънки пръсти. Рисуваме върховете на пръстите и по една ципа. И ето я, нашата жаба седи тук и чака нещо. Какво чака жабата? Сега, тая жаба, ако искаме, можем да я направим да седи и да чака своя принц, защото тя е една принцеса. И ето така, правим една малка жабешка корона, тук с така,
И ето, това е нашата жаба, която седи и чака своя принц. Жаба принцеса. Така. След жабата ще продължиме от тази страна. Тук ще нарисуваме една маймуна. Защо маймуна? Не знам защо маймуна, защото носа на маймуната много прилича на устата на жабата. Носа на маймуната, ето тук ще го нарисуваме, е все едно пишем цифричката 3, точно както тук. Гледайте. Хоп, хоп. И от тук започваме. Това е носа на маймуната. Сега, устата на маймуната е един кръг. Ето го. Оп, един кръг. И ето, сега как... И сега ще направим нашата маймуна, така да ни се смее малко. Хе-хе-хе. Тук слагаме едни дупки за на носа, да може да диша тази маймуна. Продължаваме с лицето на маймуната. Лицето на маймуната е тук от края на устата. Оп, нагоре, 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 нагоре и надолу, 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 надолу. Ето го лицето на маймуната. На лицето на маймуната, точно на средата, ще нарисуваме едни очички, ей така, над дупките за носа. Ето е нашата маймуна. Сега, много важно нещо на маймуната са ушите са на маймуната, много важно нещо, защото те са големи и те също са какво? Едни полукръг. Или почти кръгчета, или полукръгчета. Ето едното ухо, голямо, ето го и другото ухо. И сега отвътре, линиите на ухото отвътре, 1, 2. Виждате колко лесно става. И така ухото вече прилича на истинско ухо. 1, 2. И това прилича на истинско ухо. Можем да нарисуваме на маймуната едни вежди, ето така. Можем, ако искаме, да нарисуваме един перчем. Ето така, 1, 2, 3. Сега, ако искаме тая маймуна, може да я направим не да ни се усмихва, а направо да ни се лензи с една огромна зъбеста усмивка. Просто рисуваме отдолу още една линия, после рисуваме една по средата и рисуваме едни големи маймунски зъби и тая маймуна направо хе-хе-хе. Така ни се смее сега. Така, продължаваме да рисуваме. Това е главата на маймуната. Сега тук отдолу ще нарисуваме тялото. Правим едно вратленце и сега тук ще нарисуваме ръцете на маймуната. Сега ръцете на маймуната са едни такива криви, големи и дълги, въртеливи и за това, за да ги нарисуваме, ще обърнем листа ей така, за да ни е по-лесно на ръката и все едно изписваме голямо латинско S. Почваме примерно ей така някъде от тук, ей така въртим, стигаме до врата, а от врата наобратно. Въртим. Хоп, ето ги. Все едно сме написали ей така едно S тук. Двете ръце. Сега, след като вече имаме това очертание за ориентир, връщаме листа наобратно и повтаряме. Въртим. Почти до вратлето, ей така, ама не баш. Почти до вратлето. И започваме така малко по-настрани и пак така същото. Въртим, ей до тук. И сега, следващото, което ще нарисуваме ще бъдат дланите на тая маймуна. И примерно, ето така, един палец, показалец, среден, безимен, котре. Ето едната ръка на маймуната. И тук пак така. Палец, показалец, среден, безимен, котре. И така. Ето ги ръцете на маймуната. Сега, след това ще нарисуваме тялото на маймуната. Ето така. Една черта надолу, още една черта така по-надолу. Ето го тялото на маймуната. Даже малко ще увеличим, защото ръката тук ще ни пречи. Ръката ще ни пречи, за да нарисуваме краката. Краката на маймуната са още по-лесни. Значи, те са къси и са криви, защото са маймунски. Всички шимпанзета и всички горили имат къси и криви крака. И така почваме, ето тук от тялото почваме, така, единия крак. И другия крак. Ето, двата крака. И сега отдолу ги рисуваме така. Ето ги краката на маймуната.
Така, стана като едно истинско шимпанзе. Какво остана? Остана да нарисуваме ходилата на маймуната. Добре. Сега много внимавайте как ще нарисуваме ходилата. Ходилата ги започваме от котрето. Първо рисуваме така малко кръга, после тук рисуваме едно котре. Но иначе е много лесно. После рисуваме още 3 пръста, 4. За да нарисуваме палеца, отиваме малко назад, почти до петата и правим и така, хоп, един крив палец, за да може маймуната какво да прави с този палец, така да се хваща за клоните. И от тази страна по същия начин. Дърпаме малко, 1, 2, 3, 4, другото ходило, малко надолу и още един крив палец, ето така. Ето го сега, нашето маймунче вече седи готовичко. Можем да добавим пъпче, можем да му добавим ето тук и можем да му добавим ето така гърдите. Тук и вече си стана като съвсем истинско маймунче. Сега, това е шимпанзе. Шимпанзетата нямат опашки, но ако искаме да нарисуваме маймуна с опашка, можем много лесно просто тук да речеме, така да добавим една такава опашка. Или каквато си искаме по форма, може да е пак полукръгче да я направим, но аз ще направя така. И вече имаме една опашка. И ето това са нашата маймуна и нашата жаба, която седи и чака своя принц. Радвам се, че бяхме заедно. Споделяйте този канал със свои приятели, за да могат и те да се научат да рисуват. И ще се видиме в видео номер 7. До нови срещи! Чао!